Сега оставяме на тема ученици. Интересуваме, господи Цигата. Кое е така най-удачно за начало на учебната година? Цветя или бира? Няма какво да питаш мен. Питай децата. Питам. В началото на учебната година паркове и градинки разцъфнаха за нов живот. Гледаме по света и у нас на БНТ 1. Веднага след официалните церемонии, 14-15 годишни момичета и момчета с бутилки алкохол в ръка празнуваха в столичните паркове. 14-15 годишни. Рачков, алкохолът не е ли забранен за продажба до 18? Забранен е, госпожица Игнатова. Ама те днешните ученици явно сами си го произвеждат. А ли е начинът да отпразнувате началото на учебната година? Начин не, това е начин да се съберем, така да се видим. На побира. По вода. На побира. На побира? Няма намастило я. Пробвал съм, абе малко боли глава. Да, смисъл, няма правим глупости, както... Не, сигурно, да, не сме трошили, не сме палили, не сме взривявали, нищо. Нищо не сме правили, къркаме си кротко тука, направо ще ни обидите. Не, в момента това ми е малко обидно, че така се подигравате с нас. 15 септември и ние просто сме дошли да се съберем, да се видим с учениците. На побира. По вода. Побира. На побира. И така. Ама, моля ви се, ще ме обидите. Човек, ако на 15 септември не се напие, кога? Казвам го, нали, за всички млади ученици, които са 8 или 9 клас. Не е важното да се напиеш, важното е, примерно, ако ти се пие, да пинеш за настроение. Като заговорихме за млади ученици, ето още няколко хитови изцепки от ефира на Календар по Нова телевизия. Клас сигурни. Шести клас. В училище имаш ли възможност да пушиш? Да. Не те разбрах. Не се ли тревожиш от това, че противоречи на реда? Не, тревожи се, как да не се тревожи? То дет се вика от тревога пуши момчето, не от хубаво. Ще има ли възможност за побира през дъжди? Да, винаги има възможност, щом искаш. В стаите е 30 градуса и няма как иначе по друг начин да се разходиш. Няма как иначе по друг начин да се разходиш. Жега ми е, госпожо. Трета бира пия и пак ми е горещо. Грешен ти е подхода, Рачков. Виж верния път. Смятате ли, че пура и бира е добра комбинация за ученик? Не. Пура и уиски е по-добра комбинация. Пура с уиски. Супер! Пура и уиски е по-добра комбинация. Ако се случи нещо голо да изскочи от тортата, по 2 смени ще ходя на училище.